Малък град, той сърце дорие. Всеки ден тук е все едно. Малък град, пълен с малки хора, стават те от сън. Бонжур! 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 Върви хлебарят, пак тавата носи, забързан както всеки ден. Всяко утро е така, и откакто сме в града, този скучен малък град. Добро утро, Бел. Добро утро, мусио. Накъде отиваш? В книжарницата. Току-що прочетох най-прекрасната история за едно бобено зърно, едно чудовище. Прекрасно. Мари, гевреците, побързай! Върви от новото и момиче странно, съседен житен магласе. За компания не знай, Щото в облаци витай. няма сон, момиче странно си е бе. Бонжур! Здравей! Как са децата? Бонжур! Здравей! Как е, мадам? Яйца! Ми дай! Ти колко плащаш? Паскал е в този скучен малък град. И че странно, дали пък нещо не е. С този поглед за мечтам, Се в днес книги за врян. На какво загадка не за нас да спрем? Ах, пак дъхът ми спира, как обичам тази част. О, среща принц чаровен, но не го разбира тука чак след 2 глави. Изправо име той значи хубост, с красота без паралел. И зад своята красота странни мисли крие тя и различна е от всички нас. като всички нас